блок, който носи името Спорт, здраве! Ето ги тези дами, които казват, че спорта е дълголетие. Спортен клуб Бели рози Казанлък. Легендарни, пословични със своят здравословен начин на живот, който пленяват толкова много хора, идващи тук в Казанлък. Заради чистият ароматен въздух на форумите негови и разбира се маслодайната розата на сцена. Сега продължаваме и с спортен клуб за дами Crazy Fit. За силни дами и щастливи деца Crazy Fit. Спортен клуб за дами от всяка възраст и деца от 5 до 12 години. С треньор Ваня Шишкова, квалифициран инструктор в Италия и България. Crazy Fit, дами и господа. Отново нещо красиво минава и това е клубът по йога. Това е наречено усмихнато цвете. Ще разберете защо е кръстен така, защото никой от дамите не сваля своето усмихно от лицето си. Ето и изпълнението на клуба по йога, които продължават напред със своята пластичност и отново с идеята, че можем да живеем хармонично. Готови ли сте? Сега е време да приветстваме и следващия ни блок. Това е правилата на играта. Това е първи клуб Атлетика Пендарева, легендарен клуб. Много шум за купол Атлетика Пендарева. Тичаме с страст летим с сел Пендарева, където усилията среща успеха. Готови ли сте да посрещате и нашите вики от Казанлък? Това са клубния клуб Антим Спортс. Нашите шампиони, които побеждават и все по-напред извън Казанлък и България. Сега е време да приветстваме клуб за екстремни спортове Сел.